Едно, две, старт! Не го пипайте! Те се забиха. Нищо не става. Трябва много битка. 3, 2, 1, старт! Да, трябва да видим. Не, искаме да изтестваме. Дясно не трябва. Така, обаче назад. Защо трябва да разбира? Сега да посмачам. Когато всичко рики, не че обаваш няма. Ради точно. Цялата. Няма да стане. Защо? 3, 2, 1, старт! Не, няма да ми падне. Не, падай. Падай. 3. 2, 1, старт! Ти ли нямаш такова?